специалист-терапевт от над 20 години. Виждала си какво ли не. Кажи ни сега повече за този един месец, какви са отзивите на твоите клиенти? Отзивите с една дума, наистина, няма друга дума, са вау. Включително аз не очаквах такива отзиви. Започнах работа не плахо, аз не работя плахо, аз работя с плам, горя, чувствам, виждам и започнах, чудейки се всъщност кога ще видя тези резултати. Оказа се, че след първата седмица всички бяха супер впечатлени. След втората седмица започнаха да ми пишат и да ми пращат снимки как се чувстват краката им, как изглеждат краката им, къде сме намалили коремче, мазнинки отлепени, лимфа раздвижена, чувстват се тонизирани, свежи. Аз самата, като един наистина дългогодишен терапевт, останах доста впечатлен от това, което виждах с всяка седмица, която идват. Защото моя принцип на работа е, ако имаш добрата апаратура, добрия начин на работа и доброто намерение, няма как да не се получи нещо прекрасно. Обичам този апарат. Естемет Evolution. Благодаря ви! Толкова много се радваме, че ти си поредната щастлива специалистка, която ползва това прекрасно чудо.